Така че да повторим. Проклет да е този, който полива пустинята. Какво пречи на ефективната работа на мозъка? На първо място грешки, които се правят от самия мозък. На второ място това са психологическите позиции. Обикновено пословици, поговорки, традиции, поверия. Една такава поговорка или пословица. Преклонена глава, савения сече. Изключително робско мислене. Ако трябва да имаме някакви поговорки, те трябва да бъдат свързани не да се скатаем от работата, не да се скатаем от решаването на проблемите, а да намерим начин да ги решим по възможно най-добрия начин. Повярвайте, поради дългия период, в който нашите прадеди са били под робство, цялата тази робска мисъл се е трансформирала от тях до нас, и всеки един от нас е изградил някаква своя собствена мисловна психологическа позиция. Като тези позиции в крайна сметка биха могли да ни помагат, но биха могли и да ни вредят. В случая с нас, хората родени в тази държава, повечето неща, които идват от миналото, много често ни вредят. На трето място, мисловни бариери. Това са граници, които ние сме си поставили. Някой ни е казал, това не трябва да се прави, това не се прави по този начин или нещата трябва да бъдат направени еди как си. Всички мисловни бариери, които сме поставили в ума си, е добре да ги преосмислим. Голяма част от тях могат да се окажат правилни, да са свързани с нашето отношение към другите хора, да са свързани с нашето отношение към работата, да са свързани с нашите отношение към близките ни хора, но сигурно има граници, които ние сме приели и сме поставили в себе си, без да ги осмислим и да преценим дали са те правилни или грешки. Така че всички онези неща, които имаме в себе си като позиции и бариери, а след това и следващите стъпки, които ще коментираме, трябва да бъдат преосмислени всеки един от нас. Сега разбира се, ако нещо считате, че е правилно, дори аз да ви твърдя, че това е грешно, не е задължително да се съгласявате с мен. На четвърто място говорим за мисловни модели. Ментални. Мисловните модели как трябва да ги разберем? Ако някой от вас носи очила и е с голям диоптър, когато ги свали, той вижда размазано. И същото се случва с хора, които имат много добро зрение и си посложат очила, те започват да виждат отново на нефокусирано, размазано и така нататък. Фактически, много често, когато ние водим своя живот, живеем в някакви модели, които сме изградили заедно с родителите си, с учителите си, с приятелите си и така нататък. И тези мисловни модели може да ги приемате като някакъв начин, по който ние сме се самоограничили. Трябва да разберем какъв е нашия мисловен модел, трябва да го открием, да видим всички онези неща, които ни пречат и правят околните неща размазани и неразбираеми за нас, да разберем защо го правим. Това е все едно да вземете един прозорец, през който гледате навън и той да не бъде измит добре. Когато той не е измит добре, сами знаете, че когато гледате през петната, много от нещата, които виждате, не са такива, каквито са в действителност. Следващото нещо, което може да пречи на ефективната работа на мозъка, това е проактивното или реактивното мислене. При проактивното мислене практичният човек търси начини и варианти, за да решава проблемите, а при реактивно мислещия търси причини, за да не ги решава. Неумението за откриване на третата алтернатива при комуникация. Не казвам спор. Казвам и комуникация, защото много често, когато общуваме с други хора, когато общуваме с клиенти, когато общуваме с хора, които ни възлагат някакви задачи, ние трябва да знаем, че много често нашето разбиране за проблемите, които се поставят,
и тяхното разбиране за същите проблеми може да е различно. Това означава, че ние трябва да се научим да разбираме първо собственото си мислене, после да се научим да наблюдаваме другите хора и да разбираме тяхното мислене и съответно да търсим начин да откриваме трета алтернатива, която да е удовлетворяваща и за нас, и за другите хора. Фактически умението да откриваме трета алтернатива е изключително важно, но преди откриването на третата алтернатива трябва да се научим да наблюдаваме себе си. Самоидентификацията. Наличие или липса на умението да се отъждествяваме с другите хора. Това е умение да се поставите на мястото на другите хора. Да наблюдавате събитията през тяхния начин на мислене. Но това може да се случи, както казахме и в предходната точка, само когато вие можете да гледате на себе си отстрани. Тоест може да се наблюдавате, може да се анализирате, може да виждате вашите силни и слаби страни. Наличие на консерватизъм. Много често хората се опират на консерватизма. Това са нещата, които съществуват, нещата, които е казано, че са възникнали много отдавна. Те трябва да бъдат запазени, ние държим да ги запазим, но много често, когато приемем консервативни неща, без да сме ги обмислили, без да умеем да разбираме тяхната полза и само доверявайки се на консерватизма, бихме могли да бъдем на 20-25 години и да бъдем консерватори. Т.е. обикновено консерватизма е вид отношение към живота и даже има една такава поговорка. Ако един млад човек не е станал социалист, на възраст, грубо казано, около 20-25 години, а ако този човек бил на 20-25 години социалист, е останал такъв и на по-късен етап, той също не е много добре. Т.е. има отношение към и към политическата система, и към околния живот и начина на живот на хората, който е свързан с възрастта, в която се намира един човек. И по принцип консерватизмът не е качество, което трябва да притежава един млад човек. Следващия елемент, който може да попречи на ефективното мислене, това е липсата на въображение. Липсата на въображение е качество, което всеки един трябва да се научи. Т.е. наличието на въображение и неговото развитие, и неговото развихрене е част от нашето обучение и самообучение. Наличие на конформизъм. Ситуация, при която във възрастните хора липсват идеали. Започват да изчезват нещата, почват да казват какво е било, колко е било хубаво, когато са били млади. Но те не оценяват, че когато са били млади, са имали ни разбиране за живота, когато стигнат до възраст, в която вече не са активни емоционално, не са активни физически, не са активни в работа си, възниква понятието конформизъм. Много често обаче това се случва и при млади хора, т.е. ако говорим за консерватизъм, за конформизъм и следваща фрустрация, това са състояния на хора, които по принцип трябва да бъдат свързани с определена възраст, но не с млади хора. Така че споменах фрустрация, да кажем какво означава. Това е емоционално състояние на човек, излъган своите очаквания и или лишен от възможността да постигне силно желана цел. Следваща причина за ефективната работа, на мозъка, това е ентропията или загуба на енергия. Енергията на личността не може да бъде съхранена. На 13-то място, липса на предприемчивост. Без да коментирам. И сега ще кажем няколко неща за същността на мисловния процес. Как мисля? Аз как мисля? Хората мислят с помощта на езика. Езика, на който говорят, езика, на който общуват, обичат близките си, семейството си, братя, сестри, партньори и така нататък.
В тази връзка ще кажем, че ако вие учите чужди езици, какво означава да владеете един чужд език? Ами това е когато сънувате на този език. Ако сънувате на български, значи вие говорите основно български, ако сънувате на английски или понякога сънувате на английски, то тогава вие говорите добре и английски език. Приема се, че майчиният език е нормално да бъде да сънувате на майчиния си език. Знае се, че повечето езици по света притежават 10 еднакви категории. Съществително име назовава предметите. Прилагателно име означава признак на предмета. Место имение замества име или именно словосъчетание. Числено име назовава число, брой или поредност. Глагол обозначава действие или състояние, свързано с лице или предмет. Наречие назовава обстоятелства, при които протича действието. Предлог изразява смислови отношения в изречението. Съюз свързва еднородни части в изречението или различни видове изречения. Частица допълва или уточнява смисъл на изречението. Междуметие изразява чувства, настроение и емоции. Комуникираме на своя майчин език, като използваме образи и понятия. Образи са автомобил, дом, човек, а понятия това е когато говорим за някакво състояние, мислене, чувстване, гордост, радост, покаяние и така нататък, и така нататък. Първите ни учители са нашите родители, майка, баща, по-големи братя и сестри и прародителите ни, баби и дядовци. Те успяват да ни обяснят света с помощта на образи. Понятията могат трудно да бъде обяснени на едно дете, което е на възраст, да кажем, от 1 до 5 години, защото те имат три характерни поведения или три свойства, които притежават. Егоцентризъм. Това е свойство, при което склонността, имаме склонност да превръщаме себе си в центъра на света. Трансдукция. Това е процес на пренос на качество от един субект върху друг субект. И синкретизъм е съчетание на различни, често привидно противоречиви мисловни, идейни течения или вярване, съществуващи паралелно. Един от първите методи за творчески процес, който ще се опитаме да използваме, е така наречено то допонятийно мислене. Това означава, че трябва да се опитаме, когато мислим върху проблемите, именно да притежаваме тези три качества. Егоцентризъм, трансдукция и синкретизъм. Нека не убиваме детското в себе си, но да не проявяваме детското поведение, известно с името инфантилност. Тоест, тук искаме само да вземем методите на мислене, а не самото държание на много от децата, които в определени ситуации се държат като инфантилни. Методиката за работа чрез използване на метафори, за да атакуваме личното, т.е. самата методика работи чрез използване на метафори, за да атакуваме личното неосъзнато. Да кажем няколко думи за принципа на Парето. Той е свързан с икономиката и гласи, че 20% от хората притежават 80% от икономическото богатство в света. Може също така да кажем, че 20% от служителите на една фирма са най-сериозният капитал и извършват 80% от работата в нея, а 10%, една осма от останалите сътрудници, са за уволнение. Защо българин трудно успява? Защо не спазва този принцип и е твърде емоционален? Ако се спомнете, говорихме преди няколко лекции за съчетанието от емоционалност, смисловност и сетивност. Аз тук съм поставил един също емоционалност, един препоръчен процент, в който трябва да проявяваме в рамките на 20%, а мисловност и сетивност в рамките на 80%. Много често се оказва, че хората, живеещи в тази държава, имат емоционалност в рамките от 40-60%, а останалите 40-60% са отделени за мисловност и сетивност. Понякога изобщо липсва сетивността, т.е. Не е възможно хората около нас да наблюдават света, да го оценяват, а какво да говорим за техния прогрес в мисловността. Така че, ако искате да бъдете успешни хора, трябва да се стремите да бъдете около 20% емоционални, защото в крайна сметка все пак трябва да проявявате емоция към близките си хора, към приятелите си, към колегите си, към работата си, към хобитата си. Всичко това, което правите, все пак трябва да ви достави удоволствие. Но всичко останало трябва да бъде насочено в посока мисловност, да мислим, да измисляме и сетивност, да наблюдаваме и хората,
и събитията, и процесите около нас, които се случват. И да си зададем един въпрос. Искаме ли да станем богати? Като богати може да бъдем духовно и материално. И къде е границата да си честен и богат? И има ли такава граница? Поставихме само въпроса, за сега няма да отговаряме на този въпрос. Аз лично имам своето мнение, ще го споделя с вас на по-късен етап. Разбиране, запомнене. Това е свойство на работата на мозъка и най-важното да кажем, че една картина е повече от 1000 думи. Когато човек говори, той предава информация за скорост 130 бита в секунда. Аудиторията запомня буквално до 1/3 от нея. Къде изчезват останалите 2/3? Най-ясният отговор е в дясното полукълбо. Тоест ние 1/3 успяваме да запазим в ума си. Сега това, ако вие ме слушате съсредоточено, означава, че вие ще запомните не повече от 1/3 от това, което аз ще ви кажа. Останалите 2/3 обаче няма да изчезнат. Те ще отидат в ума ви, ще бъдат до вечера като си легнете, ще бъдат обработени от ума ви, ще бъдат складирани някъде в дясното ви полукълбо и на някакъв по-късен етап в следващите няколко месеца, години, десетилетия, вие ще използвате някаква метафора, ще стигнете до онази част от ума си, която говорим за личното неосъзнато и ще изникнат всички тези неща, които съм ви казал, въпреки че тогава няма да се сетите откъде го помните, откъде го знаете. Повтаряме, че по време на сън в фаза бързо въртене на очите, мозъкът ни класифицира придобитата информация през деня и я подрежда в дясното полукълбо по свой собствен начин, без ние да знаем и да разбираме как се случва това нещо. Но много е важно да помните, че информацията е възприета и е записана някъде. Виждаме една картинка. Какво можем да кажем за нея? Ами, тези, които разпознаха веднага, че това е река Дунав, разпознаха няколкото острови, които се виждат. Фактически тази картина, в момента в който я видите, вие бихте могли да направите някакво описание и да кажете, че разбирате за какво става въпрос. Снимка, направена от въздуха към река Дунав, от българския бряг към румънския бряг, с наличие на няколко острова, съответно в лявата част е българския бряг, в дясната част е румънския. Можем да определим точното място, но ние разбираме тази картина. Когато ние разбираме едно нещо, много лесно бихме могли да кажем харесваме ли и не харесваме тази картина. Но ако отидем към следващата картина, ето тази картина, когато вие погледнете, в първия момент не може да разберете за какво става въпрос. Това е картина на Салвадор Дали, която е нарисувана, мисля, че около 1936 година, енигма, и се казва енигмата Адолфо Хаш. Когато започнете да разглеждате картината, първото нещо, което откривате, откривате една чиния, няколко бобени зърна, човешки силует, изсъхнало цвете, някакъв клон, даже не е дърво, клон, на който имаме слушалка. Слушалката е повредена и имаме една капка, която се стича, която може да бъде възприета и като сълза. Имаме някакви планини, някакво море, някакво небе. И в крайна сметка, за да можем да разберем тази картина, ние трябва да разгледаме всеки един от елементите. И в един момент виждаме снимката на Адолф Хитлер и тогава разбираме, че енигмата Адолф или Адолфо Хаш се отнася за Адолф Хитлер. Някои от нещата не разбираме защо са се случили така, защо изглеждат по този начин. Но по-интересното е, че попитали някъде 60-те години, след войната, попитали дали какво е имал предвид с тази картина и отговорът му бил, ами и сега не мога да ви отговоря на този въпрос. Нямам никаква идея какво съм искал да кажа. Така че разбирам, не разбирам, харесвам, не харесвам. Са много относителни неща и са свързани с начина на мислене на всеки един от нас. Когато вие видите тази картина или предходната, може да кажете разбирам, не разбирам, харесвам, не харесвам. Защо не харесвам?
Каква е причината? Когато ви казах, че автора на тази картина е Дали, може би сте се замислили, че ако вие притежавате тази картина, тя в момента струва много пари. Не е цената, която бихте получили, ако това вие сте го генерирали, въпреки много от вас, може би биха могли да изобретат, ако му се каже, направи еди какво си, символизирай еди какво си, резултатът може би би бил много по-естетичен от това, което е предложил Дали, но само заради това, че това е картина на Дали, може да се окаже, че се променя начинът на ни мислене към обектите, към образи, които се представят пред нас. Да кажем няколко думи за линейното и нелинейно мислене. Като линейно мислене ще говорим, имаме някаква причина, казваме разбирам, не разбирам, случва се някакъв процес на обмислене и имаме следствие. Веднага казваме харесвам, одобрявам, приемам, не харесвам, не одобрявам, не приемам. И това е обикновено, това линейно мислене протича в лявото полукълбо. Има и други начини, които на мислене на ума ни, което е свързано с дясното полукълбо. И тогава говорим за нелинейно мислене. Имаме причина, имаме следствие. Имаме някаква фракталност. Имаме някаква причина и движение на ситуацията по някаква начупена крива. Говорим за цена на памука, курс на валута и така нататък. Имаме причина, имаме следствие. Имаме причина на входа. Имаме някаква турбулентност, която се случва. Събитията се случват в някаква спирала. Отиваме в началото, връщаме се и така нататък, докато стигнем до изхода. Или друга такава подобна ситуация. Сега ще разгледаме нещата малко по ясно ще дефинираме. Ще кажем, че лявото кълбо работи на осъзнато ниво и мисленето е линейно. Тоест имаме някаква закономерност в мисленето ни. Имаме някаква информация, можем да изчислим нещо, можем да дефинираме химическа или физическа формула, нещо, което ще се случи по определен начин. То дясното полукълбо работи чрез психологически преживявания, чрез емоции, чрез произволни идеи и хрумвания. Неконтролируеми мисли, идеи и решения. Мисленето е фрактално, случайно. Тръгвате в една посока, друга, трета, четвърта. Може да се върнете на същото място, може да излезете тук отстрани, да излезете насам. Ако приемем, че това е някаква фрактална структура, която е, може да приемем, че това е вследствие на изсъхване на земя, но може да бъде свързана и с някакви процеси, които протичат. И горе-долу така протича човешкото мислене. Имаме някакво начало, някакъв път, който се изминава. Може да имаме затихване на мисълта още в, докато сме се движим в ето тези пътеки. Можем да излезем от тази страна, може да излезем тук, може да се върнем от тази страна и така нататък. Тогава говорим да въздействаме върху дясното полукълбо чрез метафори и аналогии, като използваме основните интуитивни операции и интуитивни техники, за да задействаме фантазията и въображението си. Ако обучаваме мозъка си и разбираме какво се случва в него, използвайки тези класификации, които ще изведем на малко по-късен етап, свързани с основните интуитивни операции, основните логически операции и основните евристични операции, ние бихме могли да обучаваме не само лявото полукълбо, като запомняме информация, а и дясното полукълбо и да създаваме такава натренираност на мозъка ни, която да позволява на нас, като хора, които търсим информация в ума си, да можем по-лесно, чрез използване на метафори и аналогии, да извеждаме идеи, някакви решения, хрумвания и така нататък, и така нататък, свързано с задействането на фантазията и въображението ни. Ето тук виждате фрактали. Фракталът е геометричен обект, който е радиално начупен. Терминът фрактал от латински фрактус, чупен, е въведен през 1975 година от Бенуа Мандълброд. И принципът е, че всеки един
елемент. Примерно имаме един първи елемент, след това втори, трети, четвърти, който започва да нараства и започва да изгражда някаква структура и се получават тези фрактали. Тоест едни и същи елементи при тяхното модифициране и завъртане и скалиране започва да изграждат някакви образи. Съответно, някои от нещата са получени чрез светлинни, чрез светлинни ефекти, други са получени, ето това е елемент, който е в живата природа, заснет продукт чрез фотография, това са снежинки и така нататък и така нататък. Фракталите са много интересен ефект и фактически те демонстрират начина, по който нашия ум се справя с и то основно дясното полукълбо, се справя с поставените задачи. Как можем да влияем върху другите хора, като познаваме работата на мозъка? На първо място, мозъкът използва образи, за да подпомогне съзнателната част да се разбира. Подсъзнанието е много по-умно от съзнателна част на мозъка. Подсъзнанието контролира нашия вътрешен диалог между лявото и дясното полукълбо. Подсъзнанието може да разбере многобройни послания. Подсъзнанието взема решение преди да се е консултирал с съзнателната част, лявото полукълбо. Ето това са 5, само да видим дали нямам още един слайд. Не, нямам. 5 неща, които ако вие знаете и разбирате, бихте могли да използвате. Защо? Ами, ако искате да впечатлите някого, да му представите нещата си по-добре, ами трябва да имате някакви образи. Образите могат да бъдат генерирани чрез някакво изображение. Може да бъде някаква снимка. Може да бъде нещо, което сте създали с помощта на графична програма или сте нарисували. Може да бъде някаква комбинация. Опитвайте се да предлагате образи, защото преди малко казахме, че една картина струва повече от 1000 думи. Тоест, ако можем да нарисуваме една картина, една рисунка, една скица, е по-добре да изберем да я нарисуваме, отколкото да се опитваме да разказваме за идеите си с думи. Защото когато използваме думи, нещата стават малко по-сложни. Но много често ще се налага да използваме и картини, и думи, за да може да подпомогнем нашето мислене или мисленето на другата страна и да оказваме влияние върху другите хора. И също се отнася за всички други неща, когато вие ги познавате, т.е. може да изпратите някаква метафора към аудиторията си, към човека, с когото контактувате. И когато изпратите това послание, то може да попадне в дясната част на мозъка, дясното полукълбо и дясното полукълбо на емоционална основа да вземе решение, което да бъде във ваша полза. Как можем... Така, продължаваме и тук ще кажем няколко препоръки, които е хубаво да направите. На първо място трябва да направите изява за лична мисия. Кой си ти? Какво ще правиш? Трябва да си поставите висока дръзка цел, описана в малки стъпки. Мисля, че в заданието за семестралната работа на определен етап има такова изискване към вас да дефинирате вашата висока дръзка цел. Когато вие може да опишете себе си, кой си ти, когато може да дефинирате вашата дръзка цел, тя не може да бъде от типа искам да си направя фирма, но може да кажете искам да направя такъв бизнес, примерно в областта на интериорния дизайн, в областта на графичния дизайн, в рекламния дизайн, в автомобилния дизайн. Искам да работя за световна фирма, която се занимава с дизайн. Да кажем, искам да работя в дизайн студиото на Ферари. Искам да работя в фирма, да кажем, Nike или Puma. Искам да проектирам спортни обувки. Искам да попадна в друга фирма, която се занимава, примерно, с проектиране на оборудване за тренировки, спортни съоръжения и така нататък. Когато вие може да дефинирате вашата висока дръзка цел, която в последствие да опишете в малки стъпки, които ще предприемете, защото ако искате да работите за Ферари, може да го направите и сега. Ако влезете в сайта на Ферари,
ще видите, че има много стажове за хора, които са във вашето състояние. Тоест, ако кандидатствате, ако те ви харесват и ви поканят, може да отидете за 1, 2, 3, 5, 6 месеца, до 6 месеца, мисля, че са стажовете във всички фирми. Може да работите за Ferrari. Какво ще ви трябва, за да работите за тях? Ами ще трябва да знаете език. Хубаво е, ако знаете английски, да знаете и италиански, защото, примерно, ако знаете италиански, биха могли да ви поканят много по-лесно, отколкото ако знаете само английски. Но, да кажем, ще ви приемат. По същия начин може да постъпите, ако искате да работите и в друга фирма от автомобилния бранш. В Mercedes имат такива стажове, в Volkswagen имат такива стажове. Но това са онези малки стъпки, които ще ви позволят да стигнете, да отидете да видите как работят те. Но ако сте си поставили цел да работите за тях, тогава ще видите как те работят. Ще се опитате да се промените собствения си начин на мислене, за да се впишете и да станете като тях, за да могат да ви приемат и да ви поканят на по-късен етап. Трябва да изградите визия, картина на едро. Всичко това ще влезе в подсъзнанието ви, чрез метафори, забиващи се в вашето подсъзнание. Когато вие изградите картина на едро, когато вие заявите своята висока дръзка цел и успеете да я опишете в кратки стъпки, които ще преминете. Първа стъпка, ще кандидатствам за стаж, ще науча италиански. Втора стъпка, ще видя какви задачи поставят, ще поискам от техните отдели, там ще потърся отдела, в който искам да работя, да ми поставят задачи. Ще се опитам да си намеря ментор от фирмата, в която съм, или в отдела, в който съм, и така нататък. Тогава, когато вие направите тези неща, още на този етап, още докато сте в първи курс, още докато не знаете дали ще успеете да положите достатъчно усилие да завършите специалност дизайн, може да използвате специалност дизайн, за да отидете в някакъв друг университет, където да се учите. Може да отидете за кратко и да се върнете. Може да отидете на съвсем друго място и да промените бъдещето си. Но е много важно да го поискате. Тогава пътя за реализация е чрез откриване на такива структури, атрактори. Когато вие сте дефинирали много точно къде искате и какъв искате да бъдете, къде искате да стигнете, то пътя към тези открити структури, атрактори, дори може да го реализирате на 20-30%, но повярвайте ми, в много от случаите ще се окаже, че тези 20-30% ще са страшно много спрямо всички други хора, които не са имали висока дръзка цел. Ще трябва да откриете емоционално привързани сътрудници, това са хора, които работят за вас, партньори, това са хора, с които вие работите, това са вашите колеги. Ще трябва да откриете клиенти и всичките трябва да бъдат съмишленици. Трябва да се опитате да бъдете съмишленици с тях, защото винаги в живота си всеки един от нас ще има хора, които да са на неговото ниво, колеги, приятели. Ще има по-старши, които са нашите шефове. Ще има по-младши, това са хората, които ние ще наблюдаваме, ние ще привличаме да работят за нас и така нататък, и така нататък. Можем ли да станем гениални? Ако си спомняте, имахме такава игра, мисля, че във втората лекция, където казахме, че във възрастта от 8 до 18 години, ако полагаме по 4 часа на ден допълнителен труд, 5 дена седмица стават 20 часа, 52 седмици в година стават 1000 часа на година и за 10 години от 8 до 18, за 10 000 часа ние можем да станем гениални в някаква област. Било то танци, било то рисуване, било то моделиране, било то пеене, било то свирене на инструменти, така нататък. Оказва се, че хората, които са вложили около 4000 часа, стават учители. Понякога хората, които влагат и по-малко часове, стават бизнесмени, стават депутати и стават министри и министър-председатели. Тоест, много по-често хората, които влагат малко часове или са вложили малко часове във възрастта между 8 и 18 годишна възраст, понякога се оказват по-повратливи и по-безскрупулни в консумирането на властта. Но трябва да знаете, че ние сме хората, всички ние, които им позволяваме да бъдат тези хора. Вместо да се стремим да търсим хора, които имат ето тази сума от вложени часове.
Защото да бъдеш добър политик, а да бъдеш добър бизнесмен, също се изисква да бъдеш обучаван и самообучаван. Самоуките и политици, и бизнесмени обикновено са полезни само за себе си. Така че наблюдавайте хората, които се опитват да спечелят вашето доверие и ви призовават да гласувате за тях и вие решавате да гласувате за тях. Дали са принципни, дали спазват някакви правила, дали спазват това, което са обещали, дали го правят по начина, по който са го обещали и така нататък. Един пример ще ви дам. Това е градината Рюанджи, която се намира в Киото, Япония. Създадена е много отдавна, може би през 15 век. Известна е като градината с камъните, философската градина, градината на Рюанджи. Десетки имена има в тази главна забележителност на японския град Киото и е може би най-голямата му ценност. И по десетки начини се тълкува същността, която е вложено преди векове мъдрия монах Суами в 15-те необработени различни по големина черни камъка, пръснати по белия пясък. Дзен градините са направени от камъни и пясък. В градината са разположени 15 камъка, а в действителност се виждат винаги само 14, защото ето тук в отстрани има пейки, когато човек седне на тази пейка, независимо къде се намира, той винаги вижда само 14 камъка. Но реално са винаги 15, защото 15 не се вижда. Скриват го някои съседни, правят се крачка по дървената галерия, т.е. тук отстрани, и се появява 15-тия, който не сме виждали, но изчезва друг. Така че идеята на тази градина е да се покаже на хората, че освен това, което виждаме, има и някакви скрити послания, нещо скрито във всяко едно нещо, което се случва около нас, във всяко едно общуване, във всяка една картина. Винаги има една ситуация, в която ние няма как да видим всички неща. И винаги трябва да помним, че има нещо, което е скрито, недостъпно за нашето разбиране и за нашия ум. И ето по този начин, това е нагледен модел за познанието и екзоторична метафора към нашия ум. Да ни каже, че ние, независимо, че мислим, че сме много умни, независимо, че си мислим, че всичко разбираме, трябва да допускаме, че има и неща, които не знаем и които не разбираме, че те са скрити от нашия ум и ще трябва да направим една крачка, за да видим това, което е скрито, но трябва да помним, че тогава ще се скрие нещо пък друго. И затова тази градина с камъните или философската градина има такава популярност, е добила такава популярност сред хората, които живеят в Киото и които посещават Киото като туристи. Умението да се свързва точки. Как от несвързани помежду си фрагменти в началото може да бъде изградена нова глобална картина на едро? Това е извадено от речта на Стив Джобс, която коментирахме миналата седмица, която той изнася през 2005 година пред дипломиращите се студенти от университета в Станфорд. Ще минат години. Всеки един от вас ще срещне хора в този университет. Сега е срещнал хора в този университет. Някои от вас ще намерят друго поприще. Много често се оказва, че колеги напускат поради финансови проблеми, поради това, че са си мислили, че ще получат някакво определено обучение, но се получили съвсем друго. Но ще минат години, когато вие ще достигнете до своя етап на живота си, в който, когато се обърнете назад, ще видите причината, поради която сте избрали да учите в или ако вие сте избрали да учите в средното училище, в което сте учили, после ще видите причината или ползите, от които сте имали, когато сте избрали да учите по дизайн. Тези от вас, които останат и се дипломират по специалност дизайн, ще осъзнаят своите причини, за да го направят това нещо, а не онези от вас, които поради една или друга причина решат да напуснат университета и специалността, пък ще открият други причини, но в крайна сметка всяко едно действие, което ние предприемаме в настоящия момент, оказва влияние на нашия живот в бъдеще. Може би понякога си мислим, че нещата, за които правим, се налага да правим избори, свързани с събития, с приятели и така нататък, не са важни, но се оказва, че всички от тези неща, които ние правим, може да срещнете много
успешен човек, много богат човек, много човек-визионер, който по някакъв начин попадате в и се срещате с този човек. Ако вие направите неща, които да му направят впечатление и той да ви хареса и да ви позволи по някакъв начин и да ви покани да работите с него, вие бихте могли да драстично да промените бъдещето си или обратното, да имате тази възможност, примерно да се срещнете с Елон Мъск, да имате интерес в областта на, да кажем, завладяването на космоса, полетите до Луната, полети до Марс и във връзка с някакви ваши погрешни думи, погрешно разбиране от негова страна, вие да не можете да го впечатлите и в един момент това, че сте имали възможност да се срещнете с този човек, да общувате с него и той да ви хареса и да ви стане ментор, т.е. вие да го изберете за ментор, може да доведе до там, че вие да загубите някаква перспектива или обратното, съвсем случайно, чрез някакъв проект, чрез някакви хора, чрез нещо, което вие се докоснете до един такъв визионер, той да ви хареса, да попаднете в неговото полезрение и той да ви помогне да се изстрелите, защото светът, бъдещето ни не е само това, което ние искаме да постигнем. Трябва да знаете, че много често ще се оказва, че има хора, които са ни помагали да успеем да достигнем някакво ниво, без да са очаквали някаква благодарност от наша страна, без дори в определени ситуации ние да сме разбирали, че тези хора са ни помагнали. Но ще има и хора, които ще ни пречат, ще има хора, които ще ни помагат, но след като минат много години, ще погледнете назад и ще разберете кое от тези неща, които вие сте правили като избор, ви е помогнало да стигнете до там, където се намирате. Съответно, ако вие сте доволни от това, което се е случило с вас, ако сте доволни от нещата, които са в конкретния момент, в който анализирате, ще разберете кои хора и кои събития са ви помогнали да достигнете до там, до където сте тръгнали. Но помнете, няма да как да стигнете някъде, без да имате идея къде, на къде сте тръгнали. Затова опитайте се да дефинирате вашата штура идея за вашето бъдеще. Напишете го на един лист и от време на време го поглеждайте и ще забележите, че отначало ще ви бъде смешно. Ако го покажете на свои близки или приятели, те също биха могли да се засмеят. Но колкото повече минават годините, ще забележите как вие с едно толкова сте гледали към вашите планове и високата ви дръзка цел, която сте си поставили, вие сте тръгнали в тази посока. Да, възможно е да не стигнете до там, да не стигнете до съответната фирма, до съответния човек, с когото искате да работите, да не правите точно тези неща, които сте си мислили, че са важни за вас, но се окаже, че по пътя към тази висока дръзка цел, вие сте успели да достигнете до такова високо ниво, че да можете да си кажете това, което имам в момента, не съм си представил, че мога да го имам и че мога да бъда на това място, където се намирам в момента. Припомнете си историята на Стив Джобс и други такива хора, които са успели, когато разказват за своите начина по който са успели, ще разберете, че и те, всеки един е имал някаква висока дръзка цел. Когато работим и се опитваме да влияем върху мозъка си, върху неосъзнатото, което имаме в ума си, ще използваме метафори, ще използваме аналогии, ще използваме списъци с контролни въпроси. Ако първите две стъпки са повече свързани с умението да дефинираме метафори и аналогии, то списъците с контролни въпроси може да ги намерим. Има хора, които са работили по определена тема и са съставили такива контролни въпроси. Ще говорим за умението да се задават въпроси. Всеки един от нас си мисли на определен етап от своето житейско съществуване, че знае как се задават въпроси, но се оказва, че не е вярно. Умението да се задават въпроси е изключително ценно и има методика, само методиката, която описва видовете въпроси, които могат да бъдат зададени. Начина по който се задават тези въпроси, а вече ползите, които можем да извлечем от задаването на въпроси.
Затова говорим за мълчаливия език на тялото. Много често, когато ние си мълчим, понякога лицето ни, ситуацията, в която се намира тялото ни, ни издава какво мислим и каква е нашата реакция по дадена тема. Интуитивни техники, като прилагане на така наречената белене на глава лук. Говорим за хормонална теория като средство за заставане на динамични фирми. Оказва се, че ние си мислим, че човешкият мозък е изключително финна система, която управлява тялото ни, но се оказва, че не е точно така. В тялото ни има няколко центъра, които имат хормони, които хормони, когато се подадат от този орган към кръвта ни и достигнат до мозъка ни, мозъка ни реагира по съвсем друг начин, извън така наречения доброто държание, да го наречем. Ставаме по-емоционални, реагираме, има хормони, които са свързани с сексуалността на хората, хормони, които оказват влияние върху действията ни, било то за определени реакции. Така че умът ни е нещо, което управлява тялото ни, но не забравяйте, че в тялото ни има и източници на хормони. И тук е една лична история. Имам котка, мъжка котка, която когато беше малка, сега е на възраст от 11 години, но когато беше на 2 години, реших да я кастрирам и кастрирахме котенцето. Върна се жив и здрав, всичко добре, но месец и половина минава след кастрацията и котето се държи сякаш не е кастрирано. Позваних на лекаря, който извърши операцията, и той ми каза, твърде много хормони има в ума му. И минаха, може би, 2 или 3 месеца, докато се изчисти от тези хормони, които го караха да се държи като некастриран. Ще говорим за моделиране. Ще говорим за изграждане на модели, образи и изображения. Ще говорим за морфологичен анализ синтез, като описваме функцията с езика на физиката. Ще говорим за симултанност, основни интуитивни операции, извинявам се, съкращението ОИО е основни интуитивни операции. Ще дадем един пример за списъците, които могат да бъдат използвани. Всички искат да работят за Toyota, защото там средата е стимулираща, правилото за 5 пъти, защо се използва за решаване на проблеми. Пример, виждате разлято масло в цеха. Първият въпрос, който се задаваме, защо е разлято маслото? Ами, пробито е съединение на машина. Втори въпрос, защо е пробито това съединение? Не е издържало огромните налягания. Защо не е издържало? Защото е некачествено. Защо е некачествено? Защото купуваме тези съединения от един кой си доставчик и той ни ги предлага по-ефтино. Защо така? Пети въпрос, защо ги купуваме от него? Защото са ефтини. Извод, няма да купуваме от този доставчик. Англичаните имат поговорка, която звучи, не съм толкова богат, за да си купувам ефтини продукти. Може би тази поговорка е била ценна в миналото, но може би след малко перефразиране бихме могли да достигнем и до нещо, което би се отнасяло в настоящия момент, защото пък в момента има неща, които човек не трябва да инвестира много голяма сума, защото когато се създават като продукти, фирмите, които ги създават, много често правят така, че и ефтините, и скъпите живеят точно определен период от време. И сега отиваме към четвърта задача от курсовата ви работа. Когато вие отворите, ще прочетете следното нещо. Като се използват изобразените 5 елемента, да се реши задачата. Сега, понеже презентацията съм е правил предходни години, възможно е тези 5 фигурки, които имате тук, те са разположени в мрежа от 4 на 4 символа, което означава, че те са пропорционални една към друга и тези символи са съвсем произволни, но са 5 на брой и са поставени две задачи. Да се изпълнят в лист А4 три равнини композиции с различна семантична смислова принадлежност. Културна форма. Това е
образ, на предмети, на неща, които прознаваме. Тоест, ако вие погледнете една картина, спомнете си, в началото на лекцията ви показах една снимка на острови, веднага бихте казали, това са острови, това е река Дунав, и снимката може би е направена в района на град Русе. Когато говорим за геометрично символна форма, това са повечето символи. Това са буквите, цифрите, знаците, различни геометрични елементи, които могат да бъдат направени. И геометрично символна форма ще разбираме неща, които са прецизирани, за да ни накарат да разберем някакви събития. Примерно символ на или контур на един автомобил би ни накарал да погледнем, че, или да прием, че това е форма, която ни насочва в посока автомобили, но може да бъде и нещо друго. Пътните знаци са графично символни форми, табелите са графично символни форми и така нататък. И третата група, това са абстрактни понятия, пораждащи метафори и асоциации, нещо, което не разбираме. Така че ние, когато на по-късен етап коментираме семантичната информация и семантичния кръг, отново ще ги разясним тези неща, но грубо казано ще трябва да направите три рисунки, като ще трябва да използвате тези пет елемента, за да изградите някаква културна форма, което означава, че така трябва да ги съчетаете, че трябва да, когато ги погледне човек или ако сте написали като пояснение, примерно, да кажем, Хоро или Дон Кихот или да кажем, змея, някаква там асоциация, която или метафора може да използвате като заглавие, то тогава може да накарате аудиторията си или мен като човек, който ще оценява тази задача, да разбере какво сте искали да направите. Ако трябва да ви направя една препоръка, тези пет картинки може да ги извадите от заданието, тъй като то е електронно, да ги поставите на един лист и да ги отпечатате в 4-5 варианта, 4-5 копия. Тогава ще имате от първия символ 4-5 копия, от втория, третия, да ги изрежете по външния контур и съответно да ги съчетавате върху един лист хартия, т.е. да си играете и да не забравяте, че освен това, което е в самия контур, който оформя, ето, примерно тук бихте могли да откриете буквата R, или завъртайки в другата посока може да изглежда като буквата А. Някои от тези елементи след малко завъртане може да излязат и да изглеждат по някакъв друг начин. Тоест, ако вие подредите тези пет символа, ако повторите някой от тях, защото на малко по-късен етап ще прочета какво се допуска и какво не се допуска. Но когато вие имате тези пет елемента и ги използвате, то поясненията, които ще кажем, да се съблюдават изискванията и препоръките. Не се допуска изпускането на който и да е от петте елемента, без да се изключва модифицирането им. Допуска се въвеждането или използването на минимален брой допълнителни форми и елементи, освен заданите, в зависимост от композиционния замисъл. Т.е. ако правим някаква културна форма и имаме нужда от някакъв допълнителен елемент, малко по-късно ще покажа примери, как е решена задачата, то вие имате право, освен да т.е. задължени сте да използвате и петте елемента, може да повторите някои от тях, някои от тях може да го видоизмените, като да премахнете някоя линия, да малко да смачкате, да удължите и така нататък, като по този начин вие ще изпълните някакъв свой замисъл, но е задължително да имате минимум тези пет елемента. И прочетете пак внимателно. Не се допуска изпускането на който и да е от петте елемента, но се допуска модифицирането им. И съответно може да използвате допълнителни елементи. Това е, трябва да направите три такива решения върху лист А4. Като когато обясним на по-късен етап културната форма, отново геометрично символната форма и абстрактната форма, то тогава вие ще може да си направите някаква комбинация от тези елементи, като не забравяйте, че може да използвате и празното пространство като формообразуващ елемент, а не само тези контури, които имаме. Тоест, чрез използване на празното пространство при съчетанието на елементи може да се получи някаква друга идея. Съответно, може да отсветите някои от елементите, може да вкарате цвят, може да вкарате някаква структура и така нататък. Втората ви задача е да се изпълни обемна композиция. Една от идеите, които ще реализирате в 4.1, значи тук ще имате на 3 листа А4, минимум на 3 листа А4,
една форма, която ще изглежда културна, която аз ще разпозная, било конник, било цвете, било нещо друго. Тук ще имаме геометрично сивоволна, може да напишете някакъв текст или да имитирате някакъв текст и абстрактна, която по нищо няма да се разбира. Тогава, когато изпълните обемната композиция за една от тези две идеи, също ще имате пояснения, свързани само, че не знам дали на следващата страница имам пояснение или... Да, нямам пояснение, но допълня, че когато правите обемната си фигура, може да използвате симетрия, т.е. да повторите елементите, може да използвате допълнителни елементи, но най-важното, петте елемента трябва да са видими. И тук виждате през различните години какви елементи сме давали, които са участвали през 2005-2006, когато са обучани хора, 2004-2005, 2003-2004 и така нататък и така нататък. Тоест, няма значение какви са тези пет елемента. Тяхното използване, когато всеки един от вас ги използва, ще може да получи принципно различни решения. Няма как да се получат еднакви решения, защото нямате един и същи начин на мислене. И примери. Ето една форма, в която са използвани елементите. Един от елементите е усилен и се добавени два рога. И тук имаме културна форма, бихме могли да разпознаем крава или бик. Тук елементите са използвани някакви цветове, като са подредени по определен начин и в един момент, чрез ето тези допълнителни елементи, се е получил някакъв надпис, който не е задължително да бъде четим. А това може да се приеме като една абстрактна форма. Друга комбинация. Елементите им са добавени копия, които участват в някаква битка, загинал елемент и така нататък и така нататък. Друг пример, чрез предаване на псевдотримерно пространство, чрез използване на тези елементи. Съответно, отново решения, ето Димитър Рангелов е направил няколко решения, намерял е Камила, намерял е някаква фигура, която може да наречем абстрактна или геометрично символна. Отново решение, което е отишло в 3D пространството, чрез 2D. Но тези решения са по-недобри. За мен ето това са добри решения. Това също не е много добро решение, когато имаме различаване на обектите и се налага зрителя или аудиторията, наблюдавайки изображението, да се опитва да гадае кое какво е. Така че стремете се да бъдат обектите ви ето по този начин съчетани, чрез използване на някакъв цвят. Ето тук е използван черен елемент, който е вписан и когато го погледнете от известно разстояние, първо виждате петте елемента, а после виждате и надписа или усещате надписа, без да може да го разчетете. Също се отнася и за културната форма. И тук ще покажа една картинка, т.е. те са картинки. Ето едно решение, което е свързано с културна форма. Веднага различавате птицата. Виждате, че е стъпила някъде, може да държи нещо в ноктите си и така нататък, като е използвана отново мрежа и са приложени този стил за изобразяване. Но това може да се отнесе към културна форма. И ето едно решение за втората част, така наречено 4.2. Решението е на колегата Павел Влахов. Завърши някъде така по мои спомени 2005-2006 година. В момента има свой собствен бизнес, занимава се точно с генериране на идеи, на дизайнерски идеи. Има няколко изобретения, които е направил, но ето елементи, които той е използвал. Ето тук, тук, тук. А останалата част са елементи, които той е добавил, които са много тънки, но все пак като погледнете, виждате звяра в тази 3D композиция. Има и още няколко добри решения, които обаче може би към края на семестъра ще ви покажа. Ще отида в някои от следващите си лекции в университета, може би преди да завършим, и ще ви покажа решения. И съответно, когато обявим консултации за предаване на семестриалната си работа, ще може да дойдете и да погледнете решения на ваши колеги от предходни години. Така че мога да кажа, в следващата лекция ще говорим за пропорция, пропорциониране, история на пропорциите, златно сечение, числово пропорциониране, геометрично членение и пропорциониране.